най-големия урок, който съм получил чрез този. Знае си от край човека, че тогава има всеки място и за своя ден. Знае си от край човека, че тогава е роден. И на този ден ще мине да го поздрави света. После в часовете сините ще се съберат и по броя на годините тихи свещи ще горят.